Приятели, добре дошли в едно от най-новите ми видеа. От доста време не знаех как да снимам такива дълги видеа, но се връщам. Малко преди да направя страшното, малко след да направя страшното видео. Да. Даже още сетъпа е тук. Ето го е човек, който ми помогна. И днеска ще играем на Brawl Stars. Само че мисля, че трябва да си го рефрешна, така че трябва да го апдейтна, така че малко ще изчакаме. А през това време, що пък не реагираме на глупости. Да, на глупости. В YouTube има баятки. Точно така. Нека гледам. Днес ще гледаме Лилия Спаначкова. Каква задна ножица? Я виж. Ей. Ох. Това видео тест ли ти или ще го качваш? Приятели, сега ще пуснем една от глупостите ми. Знаеш ли, че ако отвориш това приложение, няма да го затвориш? Но не го отваряй на публично място. What's going on? Does my breath smell bad? Jerk, the killer is here! Run! О, сега па ще говори на английски, уникална. I guess it's just us. Was that supposed to be a pickup line? Hold on, don't get too excited. You're not my type. Oh, please, like I'm dying for you. I'm glad. I don't want to break your heart. You think you're a real player, huh? Babe, I can't. Run for your life. What do you mean? Come on! I shouldn't have worn my highest heels. Събуй се, No. ма. I... Тя е много тъпа, тя не моля да се събуе. И какво като си нарани кръка, то по-добре, отколкото да умре. Баси. Те трябва да им са, ако си загуби един чип обувки, тя плачка, защото няма пари за втори. Never gonna leave you. О, не! За батята! За батото зайче идва, дано не ми изхруска картофите. Were you seriously gonna leave me? What was I supposed to do? Offer to switch shoes with me? Are you crazy? The killer would catch me. Excuse me, who are you more afraid of? Me or this asshole? Тя верно ли ще псува? Това трябва да бъде монетизирано. Тя дори не го е закрила. Тази е уникална. Псува пред камера. Той аз така мога на видеята си да не спра да псувам, ама не го правя. Say you're sorry or I'm gonna make your life a living hell. I will come back later. Wait a minute, asshole. You do not deserve Sorry. story. Втори път псува, брат. Тя добре ли? Това трябва да се YouTube, махнете това видео, пълна простотия. Тази не може да псува. Той аз така мога да псувам, дай да не казвам какви думи, да ги казвам, то така не е окей. Това примерно тя трябва да... Аре малко. Примерно, как да се едно, докато се прави така, закрия се. Bro, you picked the wrong time to kill us. She's on her period. Now you both gonna see how it feels to run in heels. To running heels. Та, добре ли? Nobody knows. Why you think you're so special? Why do you think I care about your opinion? Yo, what's going on? Why are you running? Did you see the killer? Yep, there he is. Come on, come on, come on! Тези май не са чули за тези, където се затваря колата.
Те май не са чували за такива работи. Че те сигурно са го снимали в 1700 и някоя. То тогава колите са нямали за затваряне. Yes! Обият се малко така с... Защо ги гледат така си клати главата? Уникално. Oh, baby, you saved us. I don't want to flex, but Бейби! Ако искаш даже говори за такива работи, Бейби, ти си виж главата, рататата, без бой. същата простотия като това видео. there's something up here, not just down there. Babe, at the camp. Ей, йоу! Ей, йоу! Тича, верно ли? Пича си флекса. Затова мраза Лилия Начкова и тоя спаначи. I make it up to you. I'm gonna throw up. Take it easy. You're in no danger of getting late anyway. Hopefully. Oh God! Уникално, пича, още ги сега. Това е най-хубавото нещо. Брат, бих му платил пари за да ги убие. Мамо, Noodles, какво е? Има някакъв евент в Brawl Stars. Бат, не знам. The car! Oh, Miss Unbothered is mad and wants to go home. Mr. Killer, why in every horror movie you're walking this slow? Well, how do you expect me to run in these heels? Are you saying that you don't like my heels? No. Miss don't care. Get in a car because I want to go to the Halloween party. Да, бягат от убият и нея искат да отидат на Хелуин парти. Че те могат да ти направят Хелуин парти в това. Могат да ти направят Хелуин парти в това, в затвора или... Няма значение. Той се сетите. Местата, в които хората отиват. Двете места, където хората отиват след като умрат. Come on, y'all. We're here. I'm finally gonna get wasted. Guys, do we really have to go to this stupid party? Duh, why not? Because the killer is out there. То път съм това момиче. Защо изобщо да ходим на такива партита? Брат, за Лилия Начкова да си открие много гадже. He's gonna come and kill us. Girl, I haven't posted a story in like 2 hours. People already think I'm dead. Hello, ladies. Did you miss us? Това е най-лошия едит, който някога съм гледал. Да, това е трачък. Вече мозъкът ми се изпарява, хора. Не мога. Може да гледате, Може да погледате още от видеята на Лилия Спаначкова. Много добри ги прави. You coming? Do I have a choice? Want me to help? No, thanks. I'm fine. Don't think you're special, does? Много е добре. Много е добре. Тя не може да носи куфър, брат. Брат, отиди да се провериш дали изобщо си силна, брат. Защото... Poser. Welcome to my Halloween party. Let's have fun. Айде да се приберем вкъщи и те, където станат, да бъдат убити от килъра. Добре, не знам защо се филмирам, баси. Много се забавляват. И аз мога и така танцувам. И много е забавно. Look at these normies. They're doing cheesy cosplay. So embarrassing. What's embarrassing is you being dressed like this. Come on, we have to dress up. No. Wait, what? No! О, е, къв кеф. О, да.
Уникално. Вече може По-голямо би се простотия не съм виждал. Free food and drinks. Човек, не знаех, че във всяко парти има безплатна храна и безплатни напитки. Мислих си, че съм... Брат, мислих си, че съм в Дубай. Вече може Мислих си, че са ме викнали от най-хубавото място и някакви селебритис да празнувам с тях, брат. Бате! може би ти се апдейтнал. Нямам думи, брат. Yo, bro, this water tastes weird. Yeah, because it's vodka. My party got a little bit more interesting. Ivan is here. Seriously? Yep. Be careful. Lily's crazy. You know I don't give a damn. I'm crazier. Huh. Hey Ivan. How are you? I'm fine. Да, брат. Не може ли оф камера да прави такива глупости? Не, аз се отказвам. Ама за лайкове ще продължа. You know, since we broke up, I can't stop thinking about you. Stop. You know I'm with Lily now. Come on, you know she's a less hot version of me, right? О, не! Ангел идва да ме спаси. Само, че този ангел е по-грозен от буклукчийски към мен. Why we have to be dressed like this? We look like hookers. In girl world, Halloween is a one-eye year when a girl can dress like total slut. So your whole life is Аз вече искам да свърша този клип, хора. Искам да превърта, ама не мога. Halloween? Bitch. Wait, Lily, don't leave me alone. I hope there is food. What the fuck? Calm down, Lily. I don't want you to... О, перфектно! Пак ще псува. Абе, човек, ако искаш отиди на някое село и там слой. Никой няма те снима на камера, плюс това не си го монетизирала. Той аз сега... Не, брат, не съм като тая. to fight over me, okay? Girl, believe me, you've never been the main character. If you say so. Have fun. He's all yours. Lily, wait. Couple of the year. Cool outfit. I thought you weren't into this party. Stop roasting me. Really? You got nice drip. Whatever. Lily, stop acting like a child. How do you expect me to act? You hook up with your ex. Stop being so dramatic. Better dramatic than dumb. It was just one of her dirty tricks. Nothing happened. I swear to God. Swear to this. It's over. What? You're breaking up with me? You think I can't? Watch me. Shit. What you doing here? So you're single now? Come on, I know you like me. Отказвам се. Ох, добре, има по-малко от 19 секунди. Живи сме. Повече такива неща няма гледам. Не, дори за комент и за лайкове и за сабскрайбъри. Повярвайте или не, няма да гледам такива неща. Ама няма! Добре, хора, Don't you worry, чао. I will protect you.